Така. Батко Ради, застиме как си има един камък и излизам веднага. Добре, Били. Ако нещо ме хвана и да ме шмукне, какво ще направиш? Ще да те извън. Ако през това време ме закара надолу. Умираш. Така да го поли някъде. Абе, рибара изчезна. Баш прилича на един Маргин на охраната му. Как се качва Уесо Смит, студентски го гледам. И така те рекуш. Нашмъркан. Какво правиш? Даден. Какво правиш? Това бе, гледай да не се убиеш с приятел. Той е нормален бе, човек. Дай бе! Имаш, нали? Николай! Качи се горе на фри бомба. Тук отгоре на Да. това. Аре бе! На кое? Отгоре. А как да се качи сам? Я ще ви покажа. Не, ние така му пасим рибата надолу и той е лодката. Така, тук е стъпиш. Тук е корен. Така. Стъпиш, тук е лодиш. Така, после. Така. После така. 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 Абе, знаеш какъв СМС получих, бе? Награда. Мога да го знаеш ти. Спечели 10 GSM. Еди кой си, хоп с играта търси се къде беше предишното световно по футбол. Световното по футбол. Германия, Вили не може да се Канада. качи, гледай. Това беше в ЮАР, бе, в Африка. Горе ден даваха световно. Уху! Ето ще скачи. Мау! Той свърли водата от реката. Ко бе, Вили? Ще ми заболя ухото. Окото? Ухото. Що се не къпеш, бе? Малко. Аре да се бегаме на плуване.